Знаете ли, че мъркането на котката е като малка терапия у дома? Когато галим котка, тялото ни отделя хормона на щастието, който създава усещане за спокойствие и връзка. В същото време нивата на кортизола, познат като хормон на стреса, падат и ние се чувстваме по-леки, по-усмихнати и по-балансирани. Мъркането на котката е може би най-магичната й способност. То е като малка терапия у дома. Вибрациите от мъркането са в честота, която подпомага възстановяването на кости и тъкани, успокоява болка и дори може да облегчи главоболие. Котката не говори с думи, но с присъствието си напомня, че не сме сами. Много хора, които се борят с тревожност или депресия, намират огромна утеха в това просто да имат котка до себе си. Котките не са просто пухкави любимци. Те са лекари със скрити сили, психолози без думи и приятели, които никога не ни предават. Те ни помагат да бъдем по-здрави физически, по-спокойни психически и по-щастливи като хора.